a date? Yeah. Oh, that's good. Би ли завел момиче на първа среща да ядете баница? И ако си момиче, как би реагирала, ако те заведат на първа среща да ядеш баница? Вие бихте ли предпочели да отидете на първа среща на Софийска баница? Не знам, странно е. Странно е, но пък е нещо ново. Да, различно е. Yeah, I mean, it could be an ideal It's something different. Yeah. Момичета няма. Това е нещо като любовния ми живот. Здравейте, момчета! Да ви питам, бихте ли извели момиче на първа среща да ядете баница? Да. Да, що не, нали? Ако аз ще изведете момиче на първа среща. И може от... Бихте ли завели някой на първа среща в Софийска баница? Да, много хубави баници. Нали? И аз бих предпочел. Аз си да те питам, би ли завел момиче на среща на баница? Аз бих. Момичета няма. Do you go on a first date to eat баница? Yes. It's something different, huh? Right? No. Да попитам нещо. Как би реагирала, ако те заведат в Софийска баница на първа среща? Не е като на романтична вечеря на срещи. Екстра, нали? Как бихте реагирали, ако ви заведат на първа среща в Софийска баница? Чудесно. Чудесно.